Шофьорите. Какво правиш? Престани! Гледай си работата. От дяволите, какво стана пак? Вече няма да плача. За никого няма да страдам. Дори сърцето ми да се къса от мъка. Ще се усмихвам, Джемил. Не вдига, нали? 100 пъти ти казах, че ще стане така. Аз повече не поемам отговорност, да знаеш. След малко ще си дойде, нощувала при някой приятел. Защо го съдиш от сега? Добър апетит. Добре дошла, Ифет. Добре заварила. Как сте, госпожо Дилек? Днес всички сме радостни. Защото Нил се прибира. Много сме щастливи. Дъщеря ви много ви липсва. Наистина, но този път е различно. Аз, господин Али Ихсан, много ви благодаря за всичко, което направихте за мен. Вие наистина сте прекрасен човек. Ако не бяхте вие... Няма нужда от благодарности. Да можех да направя нещо повече. Донесох ви един малък подарък. Подарък ли? Нямаше нужда, Ифет. Моля ви. Много благодаря. Дано да ви хареса. И баща ми много обича този певец. Благодаря ти. Къде отиваш? Няма да прекъсвам музикалния ви разговор. Имам работа. Нил пристига днес и Ерхан го няма. Извини се на Нил от мое име. Ще се видим на вечеря. Казах, че имам работа. Както решиш, но... Тя щеше да се зарадва. Искате ли нещо, господин Али Ихсан? Не, Ифет, благодаря. Да ви е сладко. Ифет, как може да си толкова нахална? Не ви разбрах. Коя си ти, че да купуваш подаръци на Али Ихсан? Да не мислиш, че не разбирам какво целиш. Исках само да благодаря на брат ви. Нямам други намерения. Намеренията ти са очевидни. Погрешно сте разбрали. Престани да се правиш на невинна.
Али Ихсан е твой работодател. Освен това е сгоден. Госпожо Дилек, Опичай си ума. Защото знам как да те поставя на мястото ти. Ясно ли е? Айдън, докарай някоя от колите. Госпожо Дилек, само колата на господин Али Ихсан е тук, а той отива към летището. Ще посреща госпожица Нил. Къде са останалите коли? Едната е на пазар, другата да вземе госпожа Саиме от болницата. Нали брат ѝ получи инфаркт? Хубава работа. Защо сте изпратили кола за Сайме? Ние да не работим за семейството на Ифет. Сега такси ли трябва да взема? Абдулах, извикай ми такси. Бързо. Веднага, госпожо. Такси? Такси? Свободен ли сте? Съжалявам, не съм на смяна. Как така не сте на смяна? Не работи, госпожо. Как така не работите? Много бързам, трябва да ме закарате. Хайде, хайде. Дай ми сили, Боже. Ерхан, още ли си тук? Върви си, Ерхан. Пак ли пиеш? И без това всичко се обърка? Къде отиваме, госпожо? Потърпете, ще ви кажа. Дилеке. Не казвай нищо. Ало, Дилек? Гюлин, къде си? Вкъщи, приготвям се да излизам. Изчакай ме. След 10 минути ще бъда при теб. Трябва да поговорим. При мен ли идваш? Да. Към Бахче Шехир, моля. Ехан, сестра ти идва насам. Тръгвай си. Да не се е случило нещо. Много неща се случиха. Подценихме тази Фет. Преди малко направи подарък на брат ми, пред мен. Моля? Как така? Какъв подарък? Купила му някаква стара плоча. Уж от благодарност за добрината му. Безсрамница. Нервирам се само като ти разказвам. И прави едни пози, примижава с очи. Представяш ли си? Какво ще правим? Как ще се отървем от нея? Подценихме я, Гюлин. Тя е способна на всичко, за да умае Али Ихсан. Ясно е, що за стока е. Загуби бебето си, което не се знаеше от кого е. Бащата го няма. Баща я е изгонил от дома им, пребил я насред улицата. Всичко е очевидно. Намеренията й са ясни. Сега ще затварям, после пак ще говорим, Гюлин. Добре. Ти продължавай да плачеш за любимия си Али Ихсан, а той си фантазира за една слугиня. Толкова си наивна. Много си наивна, Гюлин. Много. Млъкни, Ерхан. Млъкни.
Моля те, ставай и си тръгвай. Джулин, това, което се случи с нощи, за мен не беше авантюра за една нощ. Повярвай ми. Моля те. Джулин, аз те обичам. От много отдавна. Повярвай ми. Плашиш ме, Ерхан. Брат ми никога не те е заслужавал. Не те е обичал. А аз съм готов да направя всичко за теб. Не ме изритвай така. Моля те. Върви си, Ерхан. Не искам да те виждам. Здравей, здравей. Извинявай, малко е разхвърлено. Гости ли си имала? Оя, колежка от университета. Мислехме да изпием по една чашка, но малко прекалихме. Явно не е било малко. Хубаво. Ерхан да се е обаждал, не мога да го открия. Ерхан ли? Не знам. Добре ли си? Не. Не съм добре. Не съм добре. Никак не съм добре. Откакто Али Ихсан пожела временно да се разделим, не мога да дойда на себе си. Не се отпускай. И забрави за думите на Али Ихсан. Днес Нил се връща от Лондон. Ела на семейната ни вечеря. Но Али Ихсан не иска да ме вижда. Скоро ще решим този проблем. Не се притеснявай. Само ела до вечера. И не се тормози заради Ифет. Ако зависеше от мен, отдавна да съм я изгонила. Но Али Ихсан категорично отказва. Обаче съвсем скоро ще намеря начин да я отпратя от къщи. Искам да се сдобрим с Али Ихсан. Много искам. Но този път наистина не знам как ще стане. Ще се сдобрите. Виж, най-важният човек за Али Ихсан е Нил. Жената, която иска да спечели сърцето на Али Ихсан, трябва да стане приятелка с дъщеря му. И ти ще го направиш. Това да не ви е кафене. Приберете тази табла. Ако ще работите, работете като хора. Затвори вестника. Какво е това викане, братле? Какво ти става? Вече ще бъде така, ако им изнася. Джемил, какъв е проблемът, братле? Никакъв.
Стаята стана чудесна. Разбира се. Това е стаята на госпожица Нил. Господин Али Ихсан много я обича. Ще видиш. Каквото каже тя, това е. Нил е много сладко момиче. Не прилича нито на Леля си, нито на Чичо си. Метнала се е на господин Али Ихсан. Хайде, хайде, хайде. Стига приказки чакани. Още много работа. Госпожица Нил вече сляза от самолета. Как мина полетът? Много добре, съвсем спокойно, татко. Ти как си, Айдън? Щом ви виждам, съм добре, госпожица Нил. Уморена ли си? Хапна ли нещо в самолета? Ако искаш да седнем някъде. Не, татко, не съм нито изморена, нито гладна. Добре. Къде е Чичо? И Леля не дойде да ме посрещне? Чичо ти пак изчезна някъде. А Дилек имаше работа. Ясно. На никого не съм липсвала. Само на теб и на Айдън. Не говори така. Да се прибираме вкъщи, домачняло ми е. Добре, имам една изненада. Ще ти покажа нещо преди да се приберем. Изненада? Каква е, татко? Кажи ми. Ако ти кажа, няма да е изненада. Какво търсиш в тази стая? Дойдох да почистя кабинета на господин Али Ихсан. Кой ти позволи да влизаш тук? Ами, Вече няма да влизаш в стаите ни без разрешение. Ясно ли е? Сега излизи от тук. Бързо! Какво е това място? Това е твоето фотографско студио. Моля? Да. Не мога да повярвам. За всичко си помислил. Бива си го, нали? Инвестираме в бъдещето. Вече ти ще правиш снимките за каталозите ни. Ето. Това е ключът. Татко, благодаря ти. Много. Няма защо, миличка. Ти си най-добрият, най-милият, най-страхотният баща на света. Стига. Преувеличаваш. Хайде да тръгваме. Всички те очакват вкъщи. Хайде.
Ало, Лелю. Прибрахте ли се? Да, вече сме пред вас, не се тревожи. А татко, как е? Добре, бъди спокойна. При вас как е? Госпожица Нил пристигна ли? Още не е. Но сме готови с всичко. Хубаво. Браво, Ифет. Аз ще дойда след малко. Лелю, целуни ни мет от мен. Разбира се, миличка. Ще я целуна. Боже, Боже, добре дошли. Как сте, господин Ахмед? Добре, благодаря. Аз имам още малко работа. Извинете ме. Сега идвам. Нимет, защо тази жена е тук? Леля Мюневер настоя да ни помогне и аз се съгласих. Отпрати я. И как да я отпратя, татко? Нимет, Батко, срамота е. Я вземете тази възглавница, нека ви е по-удобно. Лело Мюневер, не се тревожете, аз ще се оправя. Ама моля ти се. Не, оставете Лело Мюневер. Добре. Тогава аз ще тръгвам. довиждане. Батко, излагаш се. Жената стоя с нас и в болницата. Дошла е тук, оправила е, сготвила е за теб. А ти как се държиш? Срамота. Сейме, ти не си ли на работа? Ще си легна. Не дей. Мога и сам. Не се притеснявай. Ифет е добре. При мен е. Върви на работа, Сейме. Добре. Бързо възстановяване. Хайде, мила. Целувам те от сестра ти. И ти я целуни от мен, Лелю. Добре. Грижи се за баща си. Разбира се. Довиждане. Цветята са прекрасни. Благодаря. Знаеш ли, животът ми мина, гледайки те си, Фет. Когато се срещахте и говорехте, аз тук умирах. Вие, разбира се, не знаехте. Защо си напрегнат?
Не съм напрегнат. Не знам. Донесе ми цветя, сякаш си гузен за нещо. Какво? Престъпление ли е да купят цветя за годеницата си? Не знам. Ако мъжете купуват цветя или подаръци без повод, значи изневеряват. Кой го е казал? Женските списания. Престани за Бога. Това са пълни глупости. Ако искаш, ще занеса цветята на майка ми. Тя ще се зарадва. Не дей, красиви са. Деца, донесоха поканите. Виж, Много са хубави, нали? Да. Невероятни са. мила. Лело! Добре дошла. Мила моя. Добре заварила. Чичо, къде е? Възложих му една задача. Днес всички са ангажирани някъде. Но не е ясно с какво. Али Ихсан Нил току-що пристигна. Дори караниците ви ми липсваха. Лело се име. Добре дошла, Нил. Добре заварила. Чичо Осман, как си? Добре съм. Много ни липсваше. Спокойно, вече съм тук. Престани, ще ме разплачеш. Роберто? Добре дошла. Добре заварила. Балабан! Добре дошла. Добре заварила. Как си, Емине? Добре. Нил, това е Ифет. Отскоро работи при нас. Здравей! Добре дошли. Добре заварила. И Фет, занеси багажа на Нил в стаята й. Моята стая... Но е променена. По-хубава е. Господин Али Ихсан я освежи. И вие доста сте се постарали. Моля ви, това ни е работата. Тук ли си вече? И Фет, в кухнята има доста работа. Върви там, след като свършиш с куфарите. Чули? Нил не ти е приятелка. Омръзна ми от показната ти добронамереност. Нил, ти си почини, после ще се видим, нали? Добре. Ти не губи повече време тук. Не се бави. Иначе може изведнъж да изчезнеш. Да пази Бог. Ще те зарови в задния двор. Не бива да се смееш шумно. Може да те чуе. А ако те чуе, жива ще те ударе и ще те направи на кайма. Сигурно сте права. Майсторе, какъв е този кашон? Какво има вътре? Изненадата на Ифет. До вечера ще видиш. Боже, преядох. Ако продължавам така, ще започна да се търкалям. Ти си толкова слаба, можеш да ядеш колкото си поискаш. Не е вярно. Преди 10 години бях истинска дебелана. Преувеличаваш. Никога не си била дебела. Ти така си мислиш. Ако обичате, налейте ми вино.
Лело, ти видя ли ателието ми? Станало е невероятно. Вие още не съм го видяла. Баща ти не обича да споделя подобни неща с мен. Не ми го е показал. Утре ще те заведа. Утре имам много работа. Ако искаш, отиди с Гюлин. Да, ще се радвам. Утре имаме срещи във фирмата и ти трябва да присъстваш. Да, имаме срещи. Но мога да отделя време и за Нил. Няма да ти остане време. Алихсан, днес искал ли си нещо от Ифет? Не те разбрах. Видях я да взема нещо от кабинета ти, затова... Мога да обясня. Какво ще обясниш? Да не би да лъжа. Не лъжете. Какво става? Добре дошла, дъще. Татко, много мило. Благодаря ти. Няма защо. Дано не се сърдите. Исках да ви подготвя изненада. Вие направихте толкова много за мен. Влязох в кабинета ви, за да взема снимката. Извинете ме. Извинението се приема. Ифет, много благодаря. Благодаря ти. Моля. Да, Ифет. Благодарим ти. Зарадва и Нил и мен. Не мога да повярвам. Опитвала се да омая работодателя си. Как не се усетих по-рано? Тя непрекъснато ми повтаряше колко добър човек е господин Али Ихсан. Боже! Братле, не се тормози. Гледай си твоя живот. Ожени се за Бетюл и се спаси от Ифет. Тя казваше, че му обича, че не може без мен. Такива са жените. Като маймуни. Не пускат един клон преди да са се хванали за друг. Разбрала е, че няма да се омъжи за теб и се е пренасочила. Ако Ифет е способна на това, значи с този свят е свършено. Не говори така. Бетюла е различна. Тя винаги е мислила за теб. И сега ще се ожените. Какво повече искаш? Нищо не губиш, само печелиш. Пътищата ви с Ифет се разделиха. Хайде, усмихни се. Боже мой! Всичко е било фалшиво. Хайде, Джемил, аз тръгвам. Все пак съм на работа. А ти не пий повече. Да не те мисля, братле. Утре ще завършим ремонта на ателието. Ще го изчистим и подредим, за да можеш да работиш на спокойствие. Ако искаш, Ифет ще ти помогне. Тя познава кварталбалът. Чудесна идея, татко. Ифет, утре рано сутринта отиваме, нали? Разбира се, както искате. В колко часа? В 7 добре ли е? Не, моля ти се. 7 е много рано. Нека се наспя. Да не съм в концлагер за Бога. Дилек, аз ще тръгвам. Стига не се излагай, Гюлин. Добър вечер на всички.
Чичо, добре дошъл. Къде беше? Вече съм тук. Как си? Екстра. А ти? Както може да бъде човек на място като това. Как сте? Как сте? Как сте? Къде се губиш, Ерхан? Ами... Снощи останах у един приятел. Отдавна не се бяхме виждали. Не ме пусна. Ние приключихме с вечерята. Аз не съм гладен. Ако позволиш, ще видя Нил и ще ставам. Как си, Гюлин? Добре съм. Забравих си часовника у вас. Ерхан, какво правиш? Ерхан, какво става? Полудяли? Како? Не опитах вечерята. Едно питие поне да изпие. Ерхан! Татко, моля те, не искам скандали. Добре, дъще. Ерхан, утре ще си поговорим. Край на клиниките. Лично ще се погрижа за теб. Разбра ли? Честито, госпожице Нил. Много хубаво студио, И на мен много ми харесва. но иска голямо чистене. Хубаво, заедно ще се справим. Моля ви се, аз ще почистя. Сама. Чуй, Ифет, още не ме познаваш. Да се разберем от сега. Първо, не ме наричай госпожице Нил. Второ, ако не ти помагам, изобщо няма да чистим. Хубаво. Както кажеш. Само, че... Как ще чистим? Няма никакви препарати. Ще отида да купя. Добре. Благодаря, Нимет. Да ви е сладко. Виж кой се обажда, дъще. Ами, Бехие, съученичката ми. Притеснила се, защо не ходя на училище. Добре. Обади се.
Обясни. Ало, как си, Бехие? Коя е Бехие? Откъде да знам коя е? Измислих я за пред татко. Как си, како? Добре съм, в квартала съм. Квартала ли си? Къде точно? Отивам към пазара. Излъжи нещо, татко, и ела. Много ми липсваш. Добре, веднага идвам. Чувал ли си се Сифет? Как е тя? Нуретин, ако си дошъл да говорим за това, знаеш къде се намира вратата. Искате ли още чай? Не, благодаря. А ти, татко? Не, благодаря. Татко, може ли да отида до пазара? Нямаме нищо за ядене. Чичо Нуретин е тук. Няма да си сам. Хубаво, но не се бави. След пазара право вкъщи. Добре, татко. Ахмед, какво ще правиш с магазина? Взели решение? Имам по-важни задачи от магазина. Нека първо се възстановя. Имам и сметки за урещане. Какво кафе си ми направило? Добър ден. Добър ден. Как си, Джамил? Добре. Заповядай. Леле, много изискана покана. Разбира се. Но аз ти нося една по-интересна покана. Виж. Какво е това? Боже, що за човек си ти? Давам ти покана за откриването на най-скъпарското заведение, а ти дори не я поглеждаш. Отвори я. Заповядайте на откриването на зимния салон на Клопаро. Откъде се здоби с това? Ами един от бодигардовете ми е приятел. Той ми я даде. Всеки ден го карам до клуба. Сигурно е фалшива. Боже, шегувай се, давай. Манекенки, певици, бизнес дами, всички ще бъдат там. Но само за Ерсин, не и за теб. И защо? Защото ви каня двамата с Бетюл. Защо пък с Бетюл? Нали ще се жените? Заведи я някъде, забавлявайте се. Махмуд, донеси ми чай. Какво е това? Виж сам. Джемил, ще се жениш? Край на вълния живот. Я се разкари. За мен няма ли покана? Има. Како? Нимет, Како? Няма много време. Татко ме чака. щях да се очудя, ако не беше така. Той по-добре ли е? Да, но е много изнервен. Както обикновено. Добре дошла, Ифет. Добър ден. Искам препарат за пот, веро и прах за пране. Добре. С какви очи идва тук? Не стига, че разболя баща си. Виж я само, погледни я. Сякаш нищо не се е случило. Такива са безсрамниците. Разхождат се преспокойно, сякаш нищо не са направили. На квартала ни ще излезе лошо име.
Не дей, не си струва. Нещо друго? Не, колко дължа? 5,50. Благодаря. Господин Екрем. Как си, Лелю Асумен? Добре съм. Благодаря. Поздрави на Бетюл. Защо се държа така? Тя каза на татко, че си бременна. На твое място щях да я хвана за гушата и да я удуша на секундата. Аз знам какво да направя. Бъди спокойна, мила. Вземи тези пари. Но не казвай нищо на татко. Благодаря ти. Мила моя. Хайде. Ифет, усмихни се. Нил, не ме снимай, моля те. Много си красива. Трябва да ти направя няколко снимки. Не ме снимай, Нил. Нали щеше да ми помогнеш с чистенето? Добре, започваме ли? После баща ти да не ми се кара. Ифет, живееш в голяма заблуда. Той би се сърдил, ако не работя. Затова и снощи се ядоса на Чичо. Сама видя, нали? Престани, моля те. Чакай. Батко, не дей, не съм дете. По този въпрос имам съмнение. Добре, обещавам, че повече. Само не започвай да плачеш. Щом няма да постъпиш в клиника, ще ме слушаш. Но това е срамота. Да беше мислил с нощи, когато ни развали вечерята. Нали все твърдиш, че не ти обръща внимание? Ето, доведохте на фризьор. Какво повече искаш? Подстрижи го. Действай. Ще заприличаш на човек. Чистенето доста ти се отдава. Разбира се. В Англия вършихме всичко сами. Нямахме прислуга. Колко време беше там? 4 години и нещо. Майка ти в Англия ли живее? Тя замина след развода с татко. Не пожела да се върне повече. Знаеш ли, и моята майка замина преди години. Сега е в Балакесир. От тогава не сме се виждали. Как така? Поне не ли се обаждаш? Не си ли говорите поне? Не си говорим. Баща ми не разрешава. Той е по-строг от твоя баща. Всъщност, не точно строг. Но господин Али Ихсан е ангел в сравнение с него. Ангел? И Фет, не си видяла лошата му страна. Виж как се разхубави. Сега махни и обецата. Смени си облеклото и готово. Батко, Нямаш думата. От сега нататък аз отговарям за теб. Хайде, стегни се. Отиваме на работа. Ерхан, закрих кредитната ти карта. Ако имаш нужда от пари, ще искаш от мен. Истанбул не ти ли липсваше? Веднага се затвори в това студио. Ами, кой да ме разходи?
Татко мисли само за работата си, а Чичо ми е развей прах. Много бих се радвала да видя Босфора. Ако искаш, да отидем двете. Сериозно ли? Ще го направим? Ами, свършихме си работата тук. Добре, чудесно, ще направя и снимки. Но отпратихме колата. Има таксита, Нил. Знам къде е кварталната стоянка. Има един шофьор, Джемил. Той познава Истанбул на пръсти. Имам номера му. Добър ден, приятелката ми идва. Приятелката ми си дойде от Англия. Иска да се разходи с Истанбул. Ако не потеглите, ще извикаме друго такси. Татко, какво правиш? Така и не се научи да чукаш на вратата. Нося ти чай. Добре. Служи го там, после ще го изпия. Ало, татко? Здравей, миличка. Как си? Добре ли си? Какво правиш? Обиколка на Истанбул. Обиколка на Истанбул ли? Как ти хрумна? Вие не искате да ме разходите, но и Фет пожела. Добре, хубаво, разхождайте се. Кога ще се върнеш в студиото? Не знам, няма да се бави много. Добре, скъпа. До вечера ще се видим вкъщи, нали? Добре, чао, чао. Баща ти наистина е прекрасен човек. Да не го хваля, но си е такъв. Беше до мен в най-трудните ми мигове. Няма да мога да му се отплатя. Какво е станало? Дълга история. После може да ти разкажа.
Не се притеснявайте, вдигнете. Кажи, Бедил. Джемил, донесоха подаръците за гостите, но не мога да реша. Белите ли да избера? Което решиш, Бедил. Но не мога да реша, скъпи. Първо до Босфора ли ще отидем? Може, няма значение. Извинете, първо ще отидем до Босфора. Кой е до теб? С клиенти съм, Бедил. Не трябваше ли да завиете тук? Гледайте пътя, ще катастрофираме. Трябва да затварям. Мили Боже, видях и Фет. Гледаше като змия. Много нагло момиче. И Фет е била в квартала? Видях я в бакалията. Срамота. След всичко случило се, тя се разхожда важно в махалата. Ифет, ще направя няколко снимки. Нали няма да се разсърдиш, ако те оставя за малко? Няма, разбира се. Какво си мислиш, че правиш? Не смей да ме докосваш. Какво си въобразяваш, Ивет? Нищо не си въобразявам, Джемил. Между нас няма нищо. Ти караш такси, а аз съм клиент. Това е. Имаш ли връзка с шефа си? Любовник ли ти? Не те интересува. Кажи ми истината. Имахте ли връзка, докато беше с мен? Твърдеше, че ме обичаш, а си се виждала с него. Ти май не ме чу. Не те интересува. Гюлин, Ерхан ще работи с теб. Не го изпускай от очи. Откъде го измисли? И без това има много работа. Не те моля, Гюлин. Казвам ти какво трябва да направиш. Покажи му преписките, договорите, всичко. Не може ли да работи с Емре? Помислих за това, но Емре е достатъчно ангажиран. Значи нямам шанс да откажа. Приятна работа. Какво е станало с косата ти? Брат ми, Заради снощи, нали? Защо пи толкова? Гюлин, не мога да забравя това, което преживяхме. Ерхан, колко пъти да ти повтарям? Длъжен си да забравиш случилото се онази нощ. Сега сме разделени с брат ти, но ще се сдобрим. Аз съм влюбена в него. А аз съм влюбен в теб. Какво ще стане сега? Колко ви дължим? Не, моля те, аз те поканих, аз ще платя. Не може така. Ще ти се обадя. Хубаво, чакам те вътре. Задръж рестото. Не ти искам парите. Не говори така.
В днешно време всичко е пари. Таксиметърът работи. Ще си платя дължимото. От сега те поздравявам. Желая ви много щастие. Може и аз да дойда. Не се е на ти. Вземи ги. Ще се жениш? Имаш нужда от пари. Ела насам. Кажи, батко, Какво правиш? меря хората. Не дей. Вземи тези пари. Момче! Как се казваш? Джелял, Не харчи парите сам, Джилял. Дай на майка си. Ифет, ела. Боже, ти си много фотогенична. Искам пак да те снимам. Изтри тези снимки. Не си познала. За нищо на света. Кой ли е? Сега ще видим. Добре дошли. Здравей, Фет. Как си, дъще? Започнала си да работиш? Добре дошъл. Добре заварил. Какво ти казах, Ифет? Баща ми много държи на работата. Много хубаво е станало. Браво на вас. Блести от чистота. Благодарение на Ифет. Не е така. Ти чисти наравно с мен. Какво снима днес? Покажи. Не може, не ги показвам. Хайде, дай да ги видя. Да направим изключение, нали? Ето, гледай. Как са? Чудесни.
Тази е много хубава. Тези не ги гледайте. Чудесно. Да, знам, че съм добър фотограф. Искаш да гледаш още, но аз огладнях. Да си поръчаме ли нещо? Каня ви на вечеря. Аз ще тръгвам. И Фет, той каза каня ви. Отиваме тримата. Права е. Отиваме тримата. Леле, много хубаво място. Когато идваш веднъж годишно в Истанбул, изненадите край нямат. Точно така, вече си тук. Падна ми в ръцете. Добре дошли, господин Али Ихсан. Здравейте. Ще ви покажа масата ви. Благодаря. Заповядайте. Елате. Нали виждаш, и Фет, всичко е планирано предварително. Баща ми е запазил тази маса 20 дни преди да си дойда. Обаждал се е периодично, а сега дори е избрал менюто. Не се занаси с мен, Мики Маус. Да не е лъжа. Готови сме. Може да сервирате. Знаеш ли кого видях на връщане от пазара? Кого? И Фет. Беше с някакъв много важен господин. Излязоха от една къща в махалата. И Фет гледаше мъжа толкова влюбено, щеше да го изяде с поглед. Явно имат връзка. Естествено, че имат връзка. Излязоха заедно от къщата. Какво ли са правили там? Не ни засяга. Прав си, скъпи, но ми стана любопитно. Мъжът изглеждаше богат. Да беше видял колата му. И Фет не губи време. Кога се е запознала с него, кога са се сближили толкова? Джемил. Тя да не е имала връзка с него, докато е била с теб. Откъде да знам, Бетюл? Мъжът не беше млад, сигурно е женен. Да не използват онази къща за място за тайни срещи. Не правят каквото искат, Бетюл. Ще отидем ли в клуба, в който ни покани Ерсин? Наистина ли искаш? Нали аз те питам? Реших, че се шегуваш, Джамил. Поискай разрешение от вашите. Добре. Господин Али Ихсан, благодаря, че ме поканихте на вечеря. Всичко е толкова хубаво. Моля ти, Сифет. И ние сме щастливи, че сме заедно с теб. Нали, дъще? Днес и Фет много ми помогна. И Фет, идвай с мен в студиото, докато започна работа. Не знам. Татко, татенче. Вече сте решили. Какво да кажа? Добре тогава.
В понеделник в 8 часа. Балът ще ни чака. Обаче няма да се отървеш от снимки, госпожица Ифет. Мама се обажда. Извинете ме. Ало, мамо? Аз никога преди не съм била в подобен ресторант. Наистина. Много ви благодаря. Ще те питам нещо. Но, ако не искаш, не си длъжна да ми отговариш. Не, моля ви, господин Али Ихсан, питайте. Виждаш ли се с бащата на бебето? Той вече не съществува за мен, господин Али Ихсан. Всъщност, никога не е бил в живота ми. Разби мечтите ми и си отиде. Не е бил правилният човек. Но го разбрах твърде късно. Извинявай, че повдигнах въпроса и те натъжих. Това е майка ми. Не може да спре да говори. Познавам я. Хайде на здраве. Кажи, Дилек. Али Ихсан, къде сте? Масата е сложена, чакаме ви. И Гюлин е тук. Не ни чакайте, Дилек. Вечеряме навън. Защо не ни предупредихте? Двамата с Нил ли сте? Да, с Нил сме. И Фет е с нас. И Фет ли? Али Ихсан, ти си се побъркал. Излизаш на вечеря с една слугиня. Срамота. Унижаваш и себе си, и семейството ни. Дилек, преди всичко не ми викай. Разбра ли? Ще вечерям с когото и където пожелая. Не, няма да стане. Допреди малко вечерях на спокойствие с дъщеря си. Може ли да се върна на масата? Али Ихсан, и от дъщеря си ли не се срамуваш? Дилек, достатъчно. Откакто нахалната ти племенница се появи, всичко се обърка са име. Но, госпожо... Замълчи и си върши работата. Добре, госпожо. Както наредите. Татко, проблем ли има? Не, миличка. Господин Али Ихсан, съжалявам, ако заради мен имате проблеми. Веднага ще си тръгна. Наистина. Ифет, не трябва да се извиняваш за нищо. Да, Емре. Шефе, нали знаеш клуб Паро? На откриването му съм. Вземи Нил и идвайте. Ще се позабавляваме. Емре, не сме в настроение за нощни клубове. Татко? На нощен клуб ли ни кани? Моля те, нека да отидем. Много ми се танцува. Моля те, моля те. И ти ще се разсееш малко.
Хайде, шефе. Мястото е супер. Нищо няма да ти стане, ако дойдеш. Татко, моля те, нека да отидем. Моля ти се. Добре, хубаво, Емре. Нил настоява, ще дойдем. И Фете с нас. До скоро. Супер, чудесно. Наистина ли отиваме? Страхотно! Ще танцуваме! Супер! Извинете. Моля. Ако гледаш момичетата, ще ти издара очите. Честна дума. Хайде да танцуваме. Джамил, Аз не танцувам, Бетил. хайде. Голямо дърво си. Да не сме дошли, за да седим. Хайде, потанцувайте. Хайде. Виж каква хубава музика. Престани. Отивам до тоалетната, Ерсин. Забавлявай, Бетил. Нил! Чичо Емре! Не мога да повярвам, че баща ти е тук. Стига, Чичо Емре! Шефе, как си? Здравей, Емре. Здравей, Фет. Здравейте. Елате.
Момент. Ифет, ще дойдеш ли с мен до туалетната? Добре. Татко, сега се връщаме. Ще дойда с вас. Не, няма нужда. Ние ще отидем двете. Хайде, Ифет. Ти какво правиш тук? А ти какво правиш тук? Да не ме следиш. Не отклонявай въпроса ми. Онзи мъж ли е шефът ти? Какво има между вас? До кога ще ти повтарям? Не те интересува. Много бързо забрави за своите постъпки. Ти ме уби, гледайки ме в очите, Джемил. Без капка милост. Махай се. Или ще извикам охраната. Викай когото искаш. Няма да се махна. И ти няма да избягаш от мен. Аз не бягам, Джемил. Бягат страхливците като теб. Ти какво правиш тук? Върви при годеницата си. Пътищата ни се разделиха, Джемил. Ти направи каквото искаше. И аз ще правя каквото искам. Не можеш. Мога и още как. Чичо Емре, добре, че нави татко да дойдем. Страхотен клуб. И на теб май ти харесва, шефе. Малко ми е шумно, но е приятно. Това не е ли Ифет? Какво прави тук? Бетюл, знаеш, тихите води се оказват най-опасни. Мъжът до нея е същият от тази сутрин. Бившата ти приятелка си пада по възрастни мъже. Тайни срещи, нощни клубове. Тази работа не е от сега. Очевидно и Фет отдавна го е омаяла. Не правят каквото искат. Ела при мен. Ифет, не сме дошли за да седим. Ставай да танцуваме. Аз не умея да танцувам. Нали се разбрахме? Хайде, хайде!
Така. Много добре. Шефе, ти доста си напреднал. Щом доведи Фет тук. Емре, кога ще престанеш да се занасяш с мен? Не те занасям. Когато те виждам щастлив, и аз съм щастлив. Добре се разбират и с Нил. Това не е ли таксиджията? Не знам, май той. Много е сладък. Глаза на приятелката му. Лека нощ, татко. Лека нощ, миличка. Татко, щастлива съм, че отново съм при теб. И аз да ще. Беше прекрасна вечер. Благодаря ти. Няма защо. Хайде, сега се наспи. Изморена си. Да, си Фет, доста потанцувахме. Наистина се изморих. Да. Хайде. Приятни сънища, скъпа. Каква странна вечер. Ти и аз. И Фет, и новият ти приятел на едно място. Тя искаше да ни направи напук, да знаеш. Омръзна ми да говорим за Ифет. Ифет, какво правиш тук? Времето е хубаво и излязох да се поразходя. Благодаря ти за днес. Нил беше много щастлива. Благодарение на теб. Аз само си върших работата, господине. Не, ти вършиш повече от задълженията си. Радвам се, че си при нас. Аз ще влизам. Лека нощ. Лека нощ. Добро утро, господин Алихсан. Добро утро, Ифет. Донесох ви кафето. Благодаря, остави го там, идвам. Пускай. Искаш ли да опиташ? Аз ли? Не знам. Не е опасно. Ела. Добре, ще опитам. Така. Дръж здраво. Оприя на рамото си. Добре. Когато кажа пускай, ще натиснеш спуск. Трябва да направиш аборт, Ифет. Никой няма да нарани бебето ми. Значи това е краят. Оцели чинията. Това е целта ти. Аз не те обичам, Ифет.
Не ме ли обичаш? Сега се концентрирай и мисли за целта си. С Джемил се сгодяваме. Не разбрах. Пускай. Видя ли? Не било толкова трудно. Ало, Емре. Имам една молба към теб. Да разбереш всичко за тази Ифет. Коя е майка й, кой е баща й, от кого е забременяла, кой е бащата на загубеното дете. Абсолютно всичко. Намери нещо, което да използвам срещу нея. Една седмица по-късно. Животно Джемил! Той е изнасилил Ифет! Добре дошли. Благодаря. Честито. Благодаря. Честито. Благодаря. Благодаря ви. Добре дошли. Как сте? Добре дошли. Добре дошли. Благодаря ви. Благодаря. Салих. Правилно постъпихме, нали? Дъщеря ни най-сетне се успокои. Дано да е щастлива. Честито. Благодаря. Добре дошли. Това е за теб. Дай си ръката. Хайде, Джемил, време е. Хайде, хайде, хайде.
Татко! Татко! Скъпи гости, събрали сме се днес за да оженим тази млада двойка. Най-накрая постигнахте целта си. Няма пречка за сключването на брака. Сега ще ви попитам пред свидетелите. Вие, Джемил Йоздемир, съгласен ли сте? Казали сте на баща ми една тайна, свързана с мен. Това, че съм бременна. Да. Сега е мой ред. Аз ще ви кажа една малка тайна. Вие, Бетюл Юзгюч, съгласна ли сте Знаете ли как забременях Лелю Асуман? да се омъжите за Джемил Йоздемир? Зет ви, Джемил ме изнасили на сватбата на Серпил. Да, Свидетелите съгласни ли са? Да? Да. Подпишете, моля. благодаря. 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 Асуман, какво ти е за Бога? Много вълнения, умора. Джемил!
Ейфет. Джемил! Братле! Братле!